Съгласна съм с диагнозата, рецептата със сигурност ще я изпълня на 24-ти с най-голямо удоволствие. Повечето бяха лесни за обичане. Всички бяха възможни за обичане, хубави деца, просто някои бяха понякога по-трудни за обичане. Това винаги, което съм си мисля, ще стане малко по-дълъг отговор, обаче всяка година, като дойде време да се поема нов клас, нов випуск, си казваш, изчерпан си от чувства, от емоции, повече не можеш с никого да се сближиш. И ето, че влизаш в един клас с непознати деца и понеже знаеш, че това е твоя клас, някак си след този първи час на класа, вече отношението е по-различно, по-особено. Магията е станала и си се привързал, колкото и да не искаш. Така и преди 5 години си казах, че не мога да се превържа към поредния клас, обаче незнайно как, отново са ми скъпи на сърцето и както казах, всички възможни за обичане, кои по-трудно, кои по-лесно. Така че 26 човечета започнаха, сега са 24. Всеки със своя характер, със своите особености. Един скъп на сърцето клас. Единствено и само им пожелавам да бъдат добри хора през целия си живот. Нищо друго не е толкова важно, колкото да бъдат добри в сърцата си. Защото уроците тепърва им предстоят нови и различни, дори изпитите са преди уроците. Единствено и само добротата в техните сърца е онова, което искам завинаги да остане и точно този урок да са усвоили от училище, вярвам и от семействата си. Да бъдат добри. Пожелавам им го.